този тип видеа в каналите за красота, защото според мен по този начин абсолютно реално можете да видите как седят цветовете в комбинация, в тип грим и колко наситени са те, когато някой ви ги покаже реално върху лицето си. Много пъти дори самата аз, защото пазарувам основно онлайн, това ми е и работата, много често виждам много хубави снимки, обработени на фотошоп, снимки изцяло с цел продажба. Да, но на мен не ми говори нищо този цвят, пречупен през определена светлина, как реално ще изглежда на лицето ми. И както предполагам голяма част от вас, нерядко съм се здобивала с неща, които не са точно това, което съм очаквала да видя и да получа от самите снимки. Ето това е реално цветово палитрата Also Special. Много хубави цветове, много добре могат да се комбинират, както за дневен, така и за вечерен грим. Има матови цветове, които на мен ми харесват и в доста от палитрите търся да има бежево матово или светло кафяво матово. Точно за тази преливка и за това контуриране на самия клепач. Оттам нататък вече изборът на цветове, разбира се, е ваш, подбора на цветове съчетан с това, което обичате да носите, с вашите дрехи. За мен лично няма цвят, който да не отива на човек и да не може да бъде носен. Всичко зависи от комбинацията на тоалета с грима, от начина, разбира се, по който е нанесен. За този грим ще използвам палитрата на Sleek Also Special. Има прекрасни цветове. Изключително красиви са, но днес искам да направя грим с по-малко използваните цветове. Тъй като някои от тях са изключително подходящи за ежедневен грим и обикновено от една палитра те се използват най-много. И за да не е напразно купуването на палитра, е хубаво човек да може да използва и да комбинира всички цветове от нея. Четката, която ще използвам, е Morphe M332. За свивката на окото ще използвам този цвят. Все още си пазя листчето с цветовете от палитрата, така че по-късно в коментарите отдолу ще ви спомена точно как се казват цветовете. И нежен светло-бежев нюанс. Подходящ за преливен цвят. И за да създаде точно този нежен контур на окото, който аз искам да постигна. Тези четки на Morphe са ново попълнение в моята колекция и съм абсолютно запленена от тях. Това са едни от най-добрите достъпни на цена четки, които могат да се намерят на пазара. Така, ето виждате, не отнема повече от 30 секунди до минутка. В областта под веждите ще използвам този светъл цвят. Това е абсолютно матов. Разбира се, въпрос на лично предпочитание, но аз лично не обичам областта под веждите да бъде изсветлена с перлен нюанс. Едно златно правило, което аз обичам да прилагам, е самият клепач да бъде в перлен нюанс. Това изключително просветлява окото. Това, което ще използвам, е тази розова перла.
може по този начин нюансът да бъде по-наситен и по-дълготраен. За тези от вас, които са гледали предните ми видеоклипове, познават тази техника на поставяне на сенки върху клепача. Въпреки че клиповете са на английски език, мисля, че не е трудно човек да добие представа за техниката. Ето, по подобен начин натискам точно в свивката на гънката на клепача и плъзвам надолу. Ето този цвят ще използвам перлен. Светъл перлен нюанс. От друга моя палитра ще използвам, за да изсветля вътрешната част на окото. Виждате разликата. Съвсем малко е. Можете да поставите малко и в първата една трета под долните нили. Тази четка, която използвам, е на Клиник. Връщам се към палитрата Also Special на Клиник. Ето този перлено-ми лав нюанс ще използвам за потъмняване на външният ъгъл на окото. Основното количество го поставяме точно в външният ъгъл на окото и това, което останало като количество по четката, го приплъзваме навън. Ето виждате колко са пигментирани. Силно пигментирани отново предишната четка на Морфи. Нещо, което ще използваме очна линия, това е линията, която аз предпочитам, LA Girl, американска марка. Изключително удобно е да поставяте очната си линия преди да сте премахнали лепенката. Просто защото следвате нейната извивка. Сега отлепвам лепенките. Ето там първо нанасям тъмно-лилавия цвят, който използвах в свивката на окото. И
използвам перления розов нюанс, който използвах върху клепача. Ще използвам който използвах за контуриране на, на сливката на окото. По този начин се получава това преливане от по-тъмно към по-светло, без преливаща четка. Можете да добавите още малко. Алата. В момента използвам телескопик на Морел. Това е завършената визия. Надявам се видеото да ви е харесало и да ви е било полезно. Радвам се, че ви показах това видео, защото аз доста често съм попадала на видеа в YouTube ефира, които са ми помогнали да избера или пък да не избера даден продукт, когато всъщност не ми харесва как изглежда на дневна светлина и на камера. Надявам се да сте харесали моето видео, да съм ви била полезна. Това е от мен. До скоро. Чао, чао!